Уважаеми зрители, ако слушаме какво говорят новите управляващи, които всъщност са си старите, то за всички нас ще стане по-добре. Един човек в България обаче е на обратното мнение и аз затова го поканих. При мен е Киро Брейка. Добър вечер, Киро. Къде ти видя добра вечер, Иво? Къде видя добра вечер, бе? Не дейте така сега. Моля ти се, Иво! То не може се диша, бе, Льохман! Не може се диша, бе! То с въздух в София е толкова смръсен, Иво, че с нож мога го режеш, видиш ли? Можеш на филия да го намаеш. Чуеш какво ти говоря? И народа пак доволен. Знаеш що? Защото само буклуци яде този народ, бе. Буклуци! Вика, ония ден ми вика, Иво, ония ден. Какво вика? Вика, аз вика ям дубайски шоколад. Да. Какъв дубайски шоколад, бе? Умирисник. Шоколад имаше на времето, Иво. Това байкалчетата. Това паста ешко-бешко. Това паста тунелче. Да. Виж какво ти говоря? Виж какво ти прекаям? Виж какво ти говоря? А сега ядат палмово масло. Палми не останаха, Иво. Палми не останаха в Дубай. Слушай, какво ти говоря, бе? Слушай ме, аз какво ти казвам. Слушам, не мога и да разбера. децата. Тия буклуци. И те само буклуци ядат, Иво. Така да говориш за децата. Гледат си телефоните, по цял ден пият енергийни напитки. Питах, ония ден ми става въпрос това. Ония ден питам един ученик. Ти що пиеш енергийни напитки, бе? Буклук! Той нас кой вика? Не може така. Вика, пия, за да имам енергия да пуша вейпа. Зомбита, бе! Зомбита ти казвам, буклуци, бе! Бе, Киро, аз само ти казах добър вечер, а ти къде отиде? Надявам се тук при нас все пак да се почувстваш по-добре. Иво! Интелигентен човек си, бе! Интелигентен си, бе! Глупости говориш, бе! Що говориш глупости, бе? Как да се чувствам тук, ми кажи? Как? Тук, като се огледам и се чувствам като Невена Цонева. Виждам само умрели хора. Не, бе, не дей така да говориш, бе. Не дей така, бе, Киро, бе. Все още гледа ли стъпването в длъжност на американския президент Доналд Тръмп? Значи, първо искам, че благодаря. Благодаря ти. Мерси, че не каза инаугурация. Много ти благодаря. Защо? Защото като чу още веднъж ще посегна на някой. Разбираш какво ти кажа? Ще посегна на някой. Стига, бе, не гарантирам, се, не съм върху себе си. Успокой се. Виж сега, значи, Тръмп го уважаваме. Да. Уважавам го. Защото е като Ивелин Михайлов. Така ли? Луте, ама печели от простите хора. Виж което говоря? Разбирам. Сега, моля, малко, моля. Сега, аз ще обясня. Тръмп ще си стисне ръцете с Путин, с Си Цзинпин, Да. с Ким Чен Ун. Ще си вземе Гренландия, Дания, ще си вземе Канада, Панама и ще ги оправи те с лохмани. Дали ще? Ще ги спаси от тези буклуци от гей Европейския съюз, от травестита Урсула и там подобните джентър-швестъри с плескане. Сега не се ядосва и кажи ми, видя ли, че при стъпването в длъжност на Тръмп беше и бившия президент Барак Обама, но той беше сам без жена си. По принцип, ги мразя американците, Да? но за Барак Обама ми стана жал, че е сам. Защо ти е жал? Защото както пеят дует Тритон, циганин как страда, що му стане сам. Не е така сега, бе. Жал ми стана. Киро, ще ми докараш някоя беля с твоите изказвания. Какво мислиш за един от близките до Тръмп в момента? Милиардера Илон Мъск, те са си приятели, двамата. Тос не мога го диша, мило. Защо, бе? Тос умирисник не Какво ти е направил Илон Мъск, Тос бе? поплювко с изкуствен интелект, защото няма естествен. Да ходи първо той на Марс и да не се връща. Тос просто като албатрос, бе. Ще си кръщава детето с някакви символи. Той нещо. Бе, къде отидоха хубавите български имена било? Манол, Стамат, Темелко. Как да кръсти сина си Темелко, бе? Значи, слушай, какво ще Илон говоря. Мъск ще кръсти сина си Темелко Мъск. Ще подкрепя Илон, като си кръсти дъщерята Илонка. И ще има, да ни казвам името от Америка, Илонка се казва. Добре, де. Кажи сега, остави ги американците. Кажи ти за или против еврото си? Ти как мислиш? Не знам. Питам те, ти как мислиш? Питам те тебе. Твърдо против еврото съм. Каква е тая актриса Катито Евро, бе? Един филм има това, разбираш, един филм, един оркестър без име преди 100 години. И от тогава нищо хубаво не е направила. Нищо хубаво. Включително джендър сина и лиглото Сашо Кадиев. Айде сега па джендър. Аз имам най-добрата мама готви най-хубаво. Какви са тия покуци, бе? Какво готви? Готви покуци!
Сега, кажи за политиката. Какво мислиш за новото правителство и 51-я парламент? Тъжно ми е, Иво. Тъжно ми е, че съм българин, Иво. Защо бе? Абе, Льохмане, се обърна към всички. Льохмане, аз като казах, че искам да дойде бай Тошо, нямах предвид Тошко Йорданов, бе. Ко прикажете ви, бе? Иво, цял живот се занимавам с фитнес. Така. Такова клякане не бях виждал. Айде, казвам ти. На времето при соца, Иво, изнасяхме домати, краставици, мотокари, а сега само таланти, само мозъци. Тука един талантлив и умен човек ни беше останал, Иво, но и него изгубихме. Сега е министър на културата. Така е. Така е? Така е. Пак казвам, да се връща Тодор Живков, той ще оправи България. Как ще се връща Тодор Живков? Той е покойник отдавна. Ма покойник, да, ама и умрял, ще се справи по-добре от сегашните продажни и некадърни умиристици. Покути! Ти наскоро, между другото, направи нещо много неочаквано. Записа в студио твоята култова песен "Стари дядо", даже и клип направи. Мислиш ли да продължиш с пеенето? Слава на Бога! Що да не продължа, Иво? Що да не продължа? По-добре аз, отколкото молет. Ето и ще казвам. Даже имам нова песен, Иво. Да? Тя за моя бивш идол, Слави Трифонов, който ме разочарова и ми даде на празни надежди. Аз толкова празна надежда, Иво, не бях виждал, откакто Надежда Михайлова беше външен министър. Виж, какво ти приканявам? Не те разбирам. Значи тази беше празна глава, празна. И сега, ако ми позволите, Позволяваме, разбира се. ще ви изпея песента за Слави. Заповядай. Тя се казва "Стари слави". Стари слави. И за нея ще ми помогне великият професор Илия Илиев. Заповядай. Стадо пъси горе на дивана, суверена кротко пасе, чака Зулу бонбоня ден. Бонбоня ден, ръчно правен, се състари сценаристи. Бонбоня де песен пее, се застари те масаи. Старият е много стар, под капачето му штрака, пирамидата на масло, Горбачов му се разплака. Те е Любов, те е Ников, те е Росен, те е Камен, те е Венко, те е Калев, те е Тончо Токмачиев. Разлютил се стари слави, в парламента се натика, па запяси чалга песен, песен стото
и с Тита.